Градската надежда е с основен принос в статистиката за Сливен като най-младия град у нас. 25-годишната Мария вече има 4 деца. Ами, едното е на 10, другото на 11, 4 и най-маленката на 3. На колко е? На 1, 1. На колко се родила първата? На 14. Мама ли го гледа? Не, свекървата помага. Тя е възрастна вече. На колко е сега? 45. Тя е възрастна вече. На колко е сега? 45. Ох, те има ли тиштото? Уш! Кръстина на 36 години преди дни завършва своята 28-ма бременност. Не всички са били успешни, но роденият вчера Николай е 14-тото дете в семейството. Ще изпал дилно, за кой ми този ти? Чета. Що би иска да отиди чуш, да фани неща вече, замръзна ми с тези. Коми този ти, неща.